Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Лили от Градски ученически парламент, а вие се намирате в един много интересен епизод на нашия нов YouTube канал, а именно Градски ученически парламент. Благодаря на нашите приятели от двете подкаст студио, при които снимаме настоящия епизод и които ни помагат с видеообработката. Това е един своеобразен тизър за нещо, което предстои, но за това ще ви разкажем специално следващия път. Ние сме от Градски ученически парламент, Велико Търново, и в това предаване сме поканили един много интересен гост, с който ще си поговорим за любовта, за трепетите, но и за сериозните последствия, ако не се пазим. Представям ви доктор Ани Ангелова от Регионална здравна инспекция, с която ще си поговорим малко повече за една изключително сериозна тема, а именно ХИВ и СПИН, факти относно вируса и какви митови и легенди съществуват покрай нея. Добре дошла, доктор Ангелова. В навечерието сме на един доста популярен празник сред младите хора, именно Свети Валентин. Днес ще си поговорим за безопасната страна на любовта, а и здравната. Да започнем с въпроса: бихте ли ни казали каква е разликата между ХИВ и СПИН? Здравейте, радвам се, че съм при вас. Да, ще ви кажа каква е разликата. ХИВ, това е вирус от семейството на ретровирусите, който уврежда имунната система на човек. Неговото наименование на български е човешки имунодефицитен вирус. Той поразява CD4 клетките на организма. Той се внедрява в тях, размножава се и ги разрушава. И когато намалее броя на тези клетки от имунната защита, човек става уязвим за много инфекции, които здрав човек не би могъл да се зарази с тях, и тогава се развива СПИН. СПИН е последният етап на носителството на ХИВ. Т.е. синдром от много различни оплаквания, които се случват благодарение на това, че имунната система на човек е много потисната и човек може да умре дори от един обикновен грип. Кои са рисковите групи, които може да се заразят с ХИВ, и може ли човек да има ХИВ без да знае? Да, човек може да е носител на вируса ХИВ без да знае за това, след необезопасен секс или друг инцидент, който би могъл да причини присъствието на ХИВ в неговия организъм. Защото носителството на ХИВ, серопозитивните хора, много дълго време може да нямат никакви оплаквания. Има рискови групи. Най-често това са мъжете, правещи секс с мъже, венозно употребяващите наркотици и всеки, който води необезопасен полов живот. Така че всеки може да бъде заразен без да знае, но това са основните групи. Проституиращите, които не вземат мерки и не се проверяват често. Така че наистина има много хора, които могат да бъдат в риск от заразяване с ХИВ. Ако сме имали рисков контакт, след колко време може да се тестваме и да сме сигурни, че резултатът е надежден? По принцип, в почти всеки по-голям град има кабинети за безплатно и анонимно консултиране и изследване за ХИВ. Там разполагаме с бързи тестове, но тези бързи тестове се позитивират след 3-4 седмици след необезопасения контакт. Докато в София, в Националния център по заразни паразитни заболявания, има потвърдителна референтна лаборатория по ХИВ, където могат да си направят и по-прецизни изследвания и всъщност там се потвърждава носителството на ХИВ. Най-бързо се позитивира РНК, рибонуклеиновата киселина, която се намира в самите вируси, но една седмица, 5 до 7 дни след необезопасения контакт. След това се правят и други изследвания, намират се частици от самия вирус, но най-разпространените методи това са бързите тестове. Те дават насочваща информация. Например, вие знаете, че когато се прави даден тест, първо има контролна линия. Ако се появи втора линия, се казва, че резултатът е реактивен. Не се използва вече термина положителен, тъй като не е сигурно дали наистина е позитивен.
защото може да има и кръстосана реакция като отговор, нали, на изследването. Но в 90-95% бързите тестове са насочващи и верни. И ако наистина тестът е реактивен, се вземат 2 кръвни проби, които се изпращат в тази референтна лаборатория и всъщност там се потвърждава дали човек е носител на самия вирус или е отрицателен. И аз имах такъв въпрос, каква е процедурата, ако тестът излезе реактивен, но да си поговорим малко повече за как точно се предава ХИВ, да ни разкажете за митовете и легендите. Може ли, например, от прегръдка да се заразим? Да, наистина има много митове. В началото, когато се откри този вирус и тази пандемия, която беше от ХИВ, наплаши много хората и хората не смееха да контактуват с лицата носители на вируса на СПИН. По принцип той се предава само по 3 начина. По полов път, тъй като най-голяма концентрация на вируса се намира в телесните течности, в вагиналния секрет, в еякулата при мъжа, мъжката семена течност. Другия начин е по кръвен път, тъй като и в кръвта се намира в големи количества. И третия път е от майка на дете, по време на самата бременност, по време на раждането и по време на кърменето. В другите телесни течности, като слюнка, сополи и други, е в толкова минимални количества, че човек не може да се зарази. Примерно от обикновена целувка. Трябва да има директен контакт, примерно на кръв с кръв, на открита рана. Прощавайте. Така че наистина митовете, че човек може да се зарази по време на социални контакти, съвместен живот с хора, носещи вируса на СПИН, наистина не са верни. Не може да се зарази от прегръдка, от целувка, от хранене с общи прибори, от ползване на общи кърпи, на общи чешми, тоалетни. Мога да ви кажа, има един така много разпространен виц. Може ли човек да се зарази от обща тоалетна? Ами може, ако другия не е станал. Да. Така че от ръкостискане, от прегръдка не може. Не може. Човек може спокойно да живее с негов партньор или познат, който е носител на вируса, без да се страхува, стига да няма необезопасени полови контакти, ползване на общи, примерно самобръсначки, четки за зъби, където може да има контакт с кръв. Да ни разкажете малко повече какви са най-ефективните начини за предаване на ХИВ, съответно СПИН? Ефективни начини казахме по полов път, нали, необезопасен контакт, независимо дали половия контакт е вагинален, орален или анален. Най-опасен е аналния секс без предпазни мерки, тъй като ануса е малко по-тесен от влагалището съответно. Много по-ранима е лигавицата и много често има разраняване и контакт с кръв и след това, нали, семена течност, ако се, нали, отиде в разранената част, също може да се пренесе. Най-малко опасен е оралния секс, но и там има рискове. Така че задължително ползване на предпазни мерки, най-вече на презерватив, защото презерватива предпазва не само от нежелана бременност, но и от всякакъв вид полово преносими инфекции. Има няколко вида презервативи, мъжки и дамски презервативи. Мъжките могат да бъдат за орален, за анален и за вагинален секс. В зависимост от това, едните са по-тънки, по-дебели и най-плътни са тези за анален секс. Има и дамски презервативи, които се наричат фемидон. Те се поставят дълбоко във влагалището, но по принцип се ползва само един вид презерватив, или дамски, или мъжки. Може ли човек заразен с вируса да живее пълноценно и пречи ли му? По принцип човек вече може да живее съвсем добре, въпреки че е носител на вируса на СПИН, стига да се вземат на време мерки и да се започне лечение. Вече има лечение на
носителството на ХИВ. Това е антиретровирусната терапия. Преди се пиеха по цяла шепа хапчета, но сега вече е достатъчно едно хапче. Но е важното човек, след като се установи, след двете проби, които казах, които се потвърдят от специализираната лаборатория в София, да се потърси лекарска помощ, за да може да се започне навременно и адекватно лечение. Такава помощ може да се окаже на 5 места в България, в инфекциозните клиники в София, в Пловдив, Варна, Стара Загора и Плевен. Изписват се протоколи за лечението за 6 месеца. Човек може да си поръча, да му доставят лекарствата в която аптека пожелае. Обикновено хората, които са носители на вируса, се притесняват от това близките им и околните да не разберат, че са носители на вируса, и затова си поръчват лекарствата, може би и в друг град и на място, където не ги познават, защото все още съществува стигма за хората, носители на вируса, и много хора наистина все още ги е страх от тях. Но с навременно лечение човек може да преживее до дълбока старост, подобно на хората, които приемат лекарства за високо кръвно налягане или на диабетиците, които приемат инсулин, така че е възможно. Вируса не се унищожава напълно от тези лекарства, но той снижава до толкова вирусния товар, че в един момент може да прави и необезопасен секс, стига да е с партньора си, с който е там. Освен това, благодарение на това, че вирусният товар, наличието на вируса се снижава много, се увеличават и клетките на имунната защита и човек може да живее доколкото му е писано, както се казва. Нека да си поговорим малко за превенцията, защото хората казват, че превенцията е най-доброто лекарство. Да ви върна малко назад във времето. Вие сте дългогодишен обучител на тема ХИВ и СПИН и знам, че е имало младежки клуб, който се е казвал Секс, сигурност и свобода. Смятате ли, че предаването за превенция на ХИВ и СПИН е добре да се случва от връстници на връстници? Защото аз нямам спомен в училище да са ми предавали. И тук е може би следващия ми въпрос. Трябва ли в училище да имаме часове относно превенцията? Да, много е хубаво, че ми връщате назад във времето. Към тогавашното ХЕИ, Велико Търново, имаше няколко младежки клуба и мога да си похваля, не без основание, че бяхме най-добрите в страната. Имаше клуб на непушача, клуб за превенция на наркоманиите и най-добрия клуб Секс, сигурност и свобода. Работихме по начина, по програмата Връстници обучават връстници, и младите хора бяха много ентусиазирани, много мотивирани да работят по този начин. Множество обучения им проведохме и на тях, за да станат треньори на своите връстници, и наистина, че младите хора в тази възраст, тинейджърската, възприемат новостите и всички неща, на които им се говори, от връстници. Затова мисля, че това беше много удачен начин и съжалявам, че вече няма такива клубове. И проблема е, че и в училища не искат да говорят за здравно образование, не знам по каква причина, но може би са много ангажирани, имат много проекти, но по принцип беше един много успешен начин да стигнем до младите хора. С младите хора ние написахме много проекти по програмата за превенция и контрол на ХИВ и СПИН. Имаше финансиране и от страна на държавата, и от страна на общината, по различни програми още. И младите хора правиха обучения в училищата, даже бяха обучени да работят с деца от детските градини по различни теми, свързани с здравето. Правихме много такива масирани акции за достигане до повече хора. Ние бяхме първите, които направихме стрит парад в Велико Търново, и благодарение на нашия стрит парад той стана вече традиция по време на празника на града. Правили сме множество 2 филма имаме направени, имаме няколко клипа, свързани с превенция на рисковото сексуално поведение, имаме издадени много здравно-образователни материали.
Какво друго да кажа? Много, много, много работеха младите хора. Пътувахме и по страната. Някои от нашите деца и в чужбина ходиха на обучение и да предават своите знания и опит. Така че беше един много успешен експеримент и много добре посрещнат от връстниците. Имаше и създадена мрежа, Yacht така се наричаше. Тя е международна мрежа беше за работа по начина връстници обучават връстници. Но този опит за момента вече мина на заден план. Опитваме се ние в РЗИ Велико Търново да поддържаме някакво ниво на обучение, но трудно се случва, защото в училище наистина, както казах, има малко съпротива от това да се влиза и да се говори особено за секс, защото разпространено е мнението, че ако се говори за секс, за предпазни мерки, за заболявания, един вид ние насърчаваме младите хора да правят секс. И даже има училища, в които не желаят да влизаме, да раздаваме презервативи и да правим изследвания. Но се надявам да се подобрят нещата, защото на времето имаше желание да се въведе част по здравно образование, но не можаха да измислят рамката на това предложение и така и не достигна. Знам, че в часа на класа в училищата сега има по една-две теми, които са свързани с здравето, най-вече с храненето. Не знам защо е предпочитана тема. И това е за училищата, което мога да кажа. Съжалявам, че наистина този опит, който бяхме придобили, тези млади хора, които ги бяхме обучили, се позагубиха. Аз продължавам да поддържам връзка с много от моите деца и ми е много хубаво да общувам с тях и да си спомняме за изминалите години, през които работихме заедно. Заговорихме за младите хора. Интересно ми е да ви попитам, тестват ли се и сега е момента да кажем къде може да го направят в община Велико Търново. За жалост, намаля много желанието на младите хора да се тестват. Значи преди COVID-епидемията в кабинетите за безплатно и анонимно консултиране и изследване за СПИН, които се намират в РЗИ Велико Търново, тук в града и в повечето РЗИ-та в страната. Мисля, че станаха вече 28-9 такива кабинета в страната, където наистина е безплатно изследването. Изследваме не само за ХИВ, изследваме за хепатит Б, хепатит С, за сифилис, за хламиди. Това са все болести, които се предават по полов път. Но наистина за момента, след COVID-епидемията, търсенето на тази услуга рязко намаля. Сега излизаме на терен, гледаме да достигнем до младите хора. За 1 декември ходихме в университета, имаше много желаещи. Сега на 13 февруари ще бъдем в мола в Велико Търново. И тогава наистина има желаещи, изследват се. Успяваме тестовете са добри и успяваме да хванем различни заболявания, най-често сифилиса, за жалост. Все още го има, но има и хепатит Б, и хепатит С. По-рядко се случва да хванем реактивен резултат за ХИВ, но в тези кабинети е хубаво, защото има възможност за консултация с специалисти, с лекар. Има така нареченото предтестово консултиране, ако човек се страхува, ако има някакви притеснения. И след тестово консултиране всичките колеги, които са в тези кабинети КАПКИС, са обучени от психолози и са минали няколко обучения, за да могат да работят с клиентите, които имат нужда от психологическа подкрепа. Така че не е само тестването, но има възможност и за психологическа консултация и подкрепа. За финал на нашия хубав разговор да ви попитам, какво е вашето послание? Какво е моето послание? Мога да повторя заглавието на клуба "Секс, сигурност и свобода". Младите хора нека да се обичат. Ако имат желание да бъдат заедно, нека това да е безопасно. Да използват безопасни средства за секс и
наистина да бъдат отговорни за своето здраве, защото от нашето здраве зависи и живота ни. Един миг без предпазни средства може да струва дори и живота ни. Благодаря ви за този разговор. Уважаеми приятели, днес имахме удоволствието наш гост да бъде доктор Ани Ангелова от РЗИ. Както мисля, че разбрахте, ХИВ не е присъда. Страхът и мълчанието са по-опасни от самия вирус. Отговорността, съпричастността и откровенността могат да спасят човешки живот. Нека бъдем поколението, което избира знанието пред митовете. Благодаря, че бяхте с нас. Ние от Градски ученически парламент оставаме ваши верни приятели и заповядайте на някои от многобройните ни събития. Може да ни последвате в социалните мрежи, Градски ученически парламент във Facebook и ГУП Долна Въта в Instagram. Ако искате да станете наш член, може да ни посетите всеки вторник в зала 30 в Младежки дом. До нови срещи!